Близо 280 деца останаха в семействата си през 2017 година и то благодарение на навременната, бих казала, намеса на и подкрепа на екипа на Фондация за нашите деца в Пловдив. Една добра новина за нашия град и региона. В студиото са Лина Самандова, регионален менеджер в Центъра за обществена подкрепа за деца и семейства на Фондация за нашите деца, и Тодор Лалов, който е психолог в Центъра. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря. Радвам се, че сте при нас. Така, по колко случая работихте миналата година, в които можем да кажем, че сте предотвратили тази раздяла на новороденото с неговото семейство? Значи, първо да кажа, че наша основна мисия, ако мога така да кажа, и вяра на всички, които работим в фондацията, е да подкрепяме деца, които са в нужда, най-уязвимите деца на България. И в тази връзка ние даваме всичко, което можем от себе си, да се случват правилната посока тези неща. Миналата година специално нашия център за обществена подкрепа за деца и родители, който е позициониран на територията на град Пловдив, работеше по 235 случая на малки деца, които бяха в риск от раздяла с техните семейства, и още 51 случаи, в които имахме подадени сигнали за новородени, които можеха да бъдат изоставени. Хубавото в тези данни, че в крайна сметка, в края на годината, можем да кажем, че от тези 235 деца, които бяха в риск да бъдат изоставени от своите родители, нито едно не беше изоставено. Те всичките продължават да живеят в своите семейства. А от 51 сигнала за риск от изоставяне на новородени, 43 деца останаха в семействата си. 43 новородени деца останаха в техните семейства. А какво се случва с тези, които не сте успели, как да го кажем, да убедите, да покажете, не са усетили надеждата, ако мога така да се изразя? Какво се значи, случва с тези деца? При останалите 8 конкретни случаи, за които говорим, за наша радост, нито едно от тези деца не попадна в социална институция. Всички те, по един или друг начин, за тях беше осигурена грижовна семейна среда, било то осиновители или приемно семейство. Така че в този случай тези деца намериха семейна среда. Ще поговорим малко по-късно точно за ролята на семейните родители и за приемната всъщност грижа, колко е важна тя. Но как се случва това? Как работите в фондацията, така че да ви повярват хората и да им дъхнете надежда, че могат да се справят с нещо ново в техния живот? Сигурно за някой може да е първо дете, за други няколко. Благодаря ви за думата. Истината е, че това решение е много трудно за родителите. Причините да стигнат те до този житейски казус са различни. Много често трябва да бъдат отчетени различни фактори, които допринасят за това решение родителите да поверят грижите за детето си на някой друг. Нашата работа е, когато постъпи при нас сигнал за риск от изоставяне на дете, да направим много подробна оценка на ситуацията на семейството. Като винаги първата стъпка е да осъществим психосоциална консултация с майката или с родителите, в която трябва да изследваме какви са нейните нагласи, каква е ситуацията, в която се намира, също така и какви са ресурсите, на които би могла да разчита в обкръжението ѝ. Като по време на тази консултация ние също така запознаваме родителите с различните възможности да получат подкрепа от наша страна, която е разнообразна. Ние бихме могли да помогнем на такива родители, като им предоставим консултации с най-различни специалисти, включително психолози, социални работници, специалисти ранна детска интервенция, и също така, ако е необходимо, да предоставим и базисна материална подкрепа. Основните неща, от които причините се... Причините, поради които го правят най-честите, какво казват? Ами, причините, поради които родителите решават да поверят грижите за детето си на някой друг, са разнородни. Като че ли превес взимат тези икономически фактори, като бедност, като безработност,
и също така много лоши битови условия на живот. Също така не трябва да пренебрегваме и семейната ситуация на майката. Тези фактори, които са свързани с обкръжението и дали тя има подкрепата, може да разчита средата, на подкрепата. Средата, която е заобикаля хората, които са с нея. Много е важно майката да може да разчита на подкрепата на бащата и на своите близки при отглеждането на детето. И също така не трябва да пренебрегваме психологическите фактори, които са свързани с психичното състояние, в което се намира родилката и предходната история. А какви са обикновено? Може ли да кажем така някакъв профил? Има ли очертан профил? Като че ли по-сме свикнали на каква възраст са майките, които са готови да се откажат от децата си? От какъв происход са? Може ли да направим такъв профил на хората, които го правят? Истината е, че всяка една житейска ситуация е различна и много различни фактори допринасят за това решение. Мисля, че тези, които изброихме до момента, като че ли са определящите. Не мисля, че бихме могли да посочим някой определен тип родител, който е по-склонен да се откаже от грижите за детето си. Вие казахте, че сте успели да убедите всичките 235 случая, нали така ми казахте. А какви бяха проблемите на семействата, на децата, които... Значи, в повечето от случаите ставаше въпрос за риск от изоставяне поради трудности в семейството, най-вече материални. Като съответно, казвайки, че сме успели да убедим тези семейства, аз имам предвид, че нашите специалисти работят с семействата и това се прави както в Центъра за обществена подкрепа, така и на място в самото семейство, където специалистите ни се стремят да научат семейството да създаде стабилни условия за живот на своето дете. Не става въпрос само за липса на стандарт, условия, да, на материални условия. Много често дори това е и липса на хигиенни условия, които нашите специалисти се стараят да изградат хигиенни навици в родителите. Друго, с което ги подпомагаме, когато детето е малко по-голямо, това е да ги убедим, да ги накараме тези деца да ходят на училище и да ни отпадат от училище. Доколко този процент от семействата са представители от ромски етнос? Ами не мога да ви кажа процентно съотношение, защото ние работим с всички български етноси, ако мога така да кажа, с всички българи. Да, имаме и ромски семейства, имаме и български семейства. За които също... Абсолютно по същия начин се работи. Поради тази причина се отказват... Те не се отказват, просто съществува риск. Да, съществува риск. Риск, който, нали, е за раздяла с детето. А как получавате тази информация за семействата, че съществува риск? Но най-вероятно имате сътрудници, с които работите, с кого работите. Значи, по принцип, такива семейства, те се идентифицират, ако мога така да кажа, от отделите за защита на детето, които са към общината. И те всъщност ни насочват към тези семейства. Работите заедно с директиите, да. Социално подпомагане. Те са наши партньори. Да, детето, по този начин. А за новородените, когато говорим, как стоят случаи? Например, майката още докато е бременна ли решава да изостави детето или има такъв един период, в който специално след раждането се чуди какво да прави? Специално за нашата програма за превенция на изоставянето на новородени, ние имаме споразумение с три от най-големите болници в Пловдив, с родилните отделения на тези болници, и те подават сигнали към нас, когато идентифицират риск за такова изоставяне, евентуално, че може да съществува, при което наш екип в рамките до 4 часа отива и посещава родилката и съответно предоставя социална и психологическа помощ на родилката, ако има подкрепа. Нужда, подкрепа. Тази помощ може да бъде и материална. Ние даваме едни специални комплекти за новородени, за да можем да подпомогнем родилката в първите дни. Ако, особено ако е първото дете, тогава страха е още по-голям. И да, вие го казахте, в много от случаите това е страх.
който ние се стараем да родилката да превъзмогне. Колко време траят тези консултации? Хубаво да се водят с семействата, с майката? Трябва да се има предвид, че става въпрос в случая не за стандартни психологически консултации, които принципно продължават от 45 до 50 минути. В случая става въпрос за кризисна интервенция, която може да бъде по-продължителна във времето, в зависимост от това в какво състояние се намира майката и каква е, дали има други хора около нея, които също, с които също трябва да се разговаря. В немалко от случаите, по които работим, се идентифицира риск не само за новороденото от изоставяне, но също така и за самата майка, за самата майка, при което трябва да се направи доста по-различен подход, в който да се осигури нейната безопасност, както и безопасността на новороденото. Така че, но приблизително около един час продължава една консултация, тъй като наистина и състоянието на майката след раждането не е толкова добро, че да бъде изтощавана допълнително с продължително консултиране. А може ли с едно такова посещение да бъде убедено? Има ли случаи, в които по-често налага повече разговори? Според нас по-работещия подход е продължителния, в който успяваме да изградим доверителна връзка с конкретния човек. Така че ние се запознаваме с майката и с нейните близки, осъществяваме повторна консултация на следващия ден, обменяме, ние така или иначе поддържаме контакти с родилните отделения, така че по всяко едно време могат да се свържат с нас при необходимост и се опитваме наистина да се погрижим по най-добрия начин за потребностите на детето. Споменахме и за приемната грижа, приемните семейства. Колко са приемните родители така с ваша помощ, които са получили възможността да имат, да гледат дете в семейство? В момента точно за това, което ме питате, не мога да ви дам точна цифра, но искам да кажа, че нашата фондация е първата организация, която е въвела приемната грижа в България. И това се е случило в далечната 1997 година. Ние имаме много традиции и към момента сме едни от най-добрите може би обучители. И обучители, и след това и проследители на процеса по приемане. Как се осъществява един такъв контрол върху едно семейство, което решава да вземе дете? Да стане приемен родител. Може ли да се намеси? Колегата, който е специалист. Много е важно да направим разграничение между приемно семейство и осиновители на детето. Да. Важно е да преди да бъде настанено детето в приемно семейство, да се проследи процеса на работа по възможно най-добрия начин за самото дете. Когато въпреки консултациите с нашите специалисти и предложените възможности за подкрепа, все пак се наложи детето да бъде изведено от родното му семейство и настанено другаде, според нас най-благоприятният вариант за развитието на детето е то да бъде настанено в семейна среда. Така че в такъв случай вниманието на специалистите се насочва към възможността детето да бъде настанено в семейството на близки и роднини. Стига те, разбира се, да разполагат с необходимия капацитет, за да положат необходимите на детето грижи. И след това грижи. Се процедира по друг начин. Най-благоприятната мярка за закрила на детето след този вариант, разбира се, е настаняването му в приемно семейство, ако не може да бъде настанено, отново казвам, при близки и роднини, или в центъра ни за настаняване от семейен тип, детска къща, където наистина професионални детегледачи могат да отделят необходимото внимание на детето. Благодаря ви много за този разговор. Такава ще продължим да ви търсим по актуални теми. Ще търсим вашето компетентно мнение. Благодаря ви още веднъж. В община Вълчи